Здравейте на всички, аз съм PvBG и както виждате качвам от друг канал Yu-Gi-Oh! BG. Другият ми канал ще си остане и искам да си направя ревю на дека. Както виждате, ето това е дека от 39 карти. Цяло лято го събирах от мои приятели, защото си продавах. Имах сага в WIS дек. Започнем с ревюто. Не знам как се казват половината карти, но знам някои как е. Например, това е Alexandris Dragon, Magic Jammer, не го знам, Трагедия. Тази карта много пъти има специала. Dust Tornado на... не помня на кой език. В дека ми най-силното чудовище ма е Darkstorm. То това е един импровизиран дек. Но, все пак. Тъй като имам един дек, че играя само с него, с Catch Cable и DidoBG, имаме план да си купим една кутия. Legendary Box 2, в който да се разделим и трите дека. Shining Angel току-що, нали? И Monster Reborn отдолу. Reginald Gile, Kaiser, не знам му ефекта. Още един Shining Angel, имам 3 в дека. Не знам как се казва, Call of the Hunted. Gravity Axe май беше, Mirage Dragon, това и Koribo. Мисля това да бъде ревюто за дека ми и сега малко поговорим за канала. Тъй като аз си продавах дека, ще видите повече аз как се развивам в канала, защото другите са се развили прекалено достатъчно. И нали, ще си купувам нови декове, ще играя срещу другите. На 50 абоната ще има... ще дадем на някой оригинален дек, с който ще го купим ние. Нали, Catch Cable, DidoBG, един приятел. Христо се казва, който ще бъде в YouTube канала май, ако се съгласим. И... какво да ви кажа още друго, освен... чао!